5 грешки, които правите, когато рисувате. Топ 1 грешка е, когато рисувате коса, това, което правите вие е да нарисувате ето така косата, което не е така. Това е октопод. Правилната коса, дами и господа, има форма. Тя не е октопод. Ето така, дами и господа. Това е формата на косата, както виждате. Очертавате си една форма, запълвате си я с цвят и вуаля, имате коса. Даже може и да я шейднем. Топ 2. Рисувате първо едното око, после другото и се чудите, що изглежда като хипопотам. Не сте излязли от майка си и така. Излезе сте с две очи, рисувайте ги едновременно. Това, което правите е да нарисувате едното око и после се чудите как да направите другото. Рисувате и двете очи едновременно и така няма да имате проблем.